черен петък в Ready for Life, където очаква стотици продукти на страхотни цени. Сега да видим аз какво си поръчах. Реших да пробвам веганските протеини вече, да видя как се чувствам от тях. Креатина е незаменим за моите тренировки. Тестостеронова формула, нов магнезий, който ще пробвам. Изключително важна добавка в моето ежедневие. Ашваганда, Sleep Well и е хубаво да имаме добър сън. И любимата ми енергийна напитка без захар. Applied Nutrition е марката, пробвайте я, изключителни са. И още нещо, в Ready for Life, освен хранителни добавки за активно спортуващи, може да намерите хранителни добавки за абсолютно всякакви нужди. Витамини, минерали, продукти за коса, кожа, ногти и така нататък. Влезте в сайта и се възползвайте от намалението, което сега тече до края на месеца. Скача бързо. Ready for Life.